довърши писмото и си лягай. Мисля, че знам какво е. Уди! Исках Грого! Да! Имам забележка, че си драскам в час и още една в час по математика. Че пристига празник весел, фа-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Лека нощ! Хайде! Уста! Имам уста! Толкова неща имам да ти кажа! Ти си най-страхотната приятелка и обожавам тези тапети. О, гласът ми е хубав! Поничките са вкусни облачета, а захарните бастунчета са вълшебство! Любимо ми е да ям! Извинете, не би ли се завива свят? Усещам вятъра в мустаците си! Това е най-прекрасната Коледа!